След стената преходът в Източна Европа. И Симеон Дянков на най-неочакваното място в панорама, не знам как се чувствате въобще на него. Водещия е същия, така че се напрежението от въпросите остава. Да, така е. Водещия, не е по-лесно. Водещия е константа. Сега, директно към тезата. Защо на изток едни успяха повече от други? Краткият отговор, защото тези, които успяха, направиха преход в първата година-две от свалянето на комунизма, падането на стената. Ако не се направи бързо прехода и икономически, и политически, след това вече влизаш в една спирала, където бившите комунисти и комсомолци станаха сегашните капиталисти. България е една от тези случаи, един от тези случаи, където някакси предишната власт се промени, стана икономическа власт и продължава да съществува. Тоест, искате да кажете, спечелиха тези, които бързо рязаха опашката на котката. Пример Чехословакия, пример Полша, и политически, и икономически да се направи ясна разлика с миналото. Не просто да се каже сега отиваме от диктатура към демокрация, от централно планиране към свободен пазар, а хората, които преди управляваха тази държава, вече няма да са следващите управляващи. Нито в политиката, нито в икономиката. Нали знаете, че шоковата доктрина не е на мода напоследък, и както и шоковата терапия? Макар че Полша е единствената държава, не само в Източна Европа, в цяла Европа, която непрекъснато от 90-та до сега расте. Така че едно е да се каже не е популярно, друго е да се види доколко държава като Полша е успяла, доколко държава като Чехия е успяла. И тези, които по-бавно правиха нещата, като България, като Украина, къде сме сега? Сега темата е растеж. Той може да се прави до голяма степен с еврофондове, това, което говорихме, но не до степента, която го прави България. Ние сме почти, не сме на 80%, на 100% в момента сме зависими от еврофондове за растежа си. Не казвам за социалните развития на държавата, но за растежа. А това е дрога? Това е дрога, защото то е до едно време и то справедливо с времето се променя и казва, ние искаме по-добра околна среда, което за нас е добре, но пряко не влияе положително върху икономиката толкова, колкото пътища. Трябва ни икономическа политика и тя трябва да е доста фокусирана. За мен е сравнително лесен начин да кажем. Строяхме пътища и магистрали, и инфраструктура. Сега сме построили или още малко ни стои. Покрай тия пътища и инфраструктура, каква икономика сега искаме да развиваме? А защо сме бедни, господин Дянков? Този въпрос има ли кратък отговор? Едно, дълго време в социализма. Второ, което е смисъла на книгата, че, както казах, при нас капиталистите до голяма степен не са капиталисти. Те са бившите комунисти и консумолци. Това не е ли конспиративна теория? Не, просто е достатъчно да се види кой управлява финансовия сектор, кой управлява енергийния сектор извън държавните компании. Да се види, че до голяма степен хората са от предишен период. А не е ли проблема с българската бедност извън България? Преди СССР, сега обаче за нас отговаря Америка, май. Не мисля, че проблема е отвън. Ние сме малка държава, трябва да се съобразяваме с съюзниците си. Във времето сме имали различни съюзници. В момента е, бих казал, много ясно кой ни е основният съюзник, Европейския съюз. Ясно е как те ни помагат. Вижда се всеки дневно през европейските фондове, говорихме за сигурност, но това как ние си помагаме в различен период в нашата история, по различен начин се е развивало, сега наистина и трябва сравнително за мен пряко решение. Построихме доста инфраструктура, това е прекрасно за всички. Къде са ни логистичните центрове до Дунав мост 2, примерно? Защо не строим логистичен център да извадим бизнеса, който сега е от другата страна на моста, който е в Румъния? И в Малко Търново, защо не строим бизнес парк, за да извадим бизнес от тамошната ни съседка. Имаме вече някои неща, които миналото нямахме. Сега е момента да ги използваме. Как ви хареса Русия, в която работихте, а като министър искахте да понапляскате? Аз тогава бях, заедно с министър Трайчо Трайков, след това Делян Добрев, бяхме твърдо против и голяма част от правителството тръгна с нас енергийни проекти. Продължавам да смятам, че руските енергийни проекти в България бяха и ще бъдат, ако някога направим грешката да ги развиваме, продукт на корупция. Просто създават корупция. Нищо друго не създават тези проекти.
И сега имам това мнение, мисля, че времето ни доказваше. Извън това обаче, Русия е голяма и икономическа държава, близко до нас. Смятам, че имаме много общи неща, които да се развиват. Това беше и принципа до някъде, в който след доста трудния период и интересен тук, помислих, че една чисто академична кариера, ректор на единствения там частен университет, ще бъде интересно занимание. Оказа се твърде интересно, защото много неща се случиха междувременно, украинската криза, девалвацията и така нататък. И нещо, което тогава научих и което тук в книгата е описано, че по различен начин Русия всъщност никога също не е направила този преход, за който говоря. Там КГБ и в лицето на президента Путин и на хората около него, но и на всички нива в правителството управлява постоянно държавата. Не е спирало това да става.